Акт 14, това е свързано с изграждането на сградата, на конструкцията на сградата, т.е. сградата е изградена на груб строеж. Това е обикновено етапа, в който би реагирала някоя банка, нали? И обикновено какво се формулира под това название груб строеж? Изграждането на сградата, ограждащите стени и покрива. Значи, тук не се интересуваме сложена ли е дограма, има ли вътрешни преградни стени. Необходимо и достатъчно е да се изградят външните стени и покрива. Тоест, смятате, че конструкцията е завършена и съответно има си ред, по който определени лица подписват един образец Акт 14 и от 21 година насам има едно облегчение, което се внесе с промяната на ЗУТ, една от последните промени, че при това подписване вече не се издава един протокол, преди се издаваше специален протокол от техническата служба на общината, един протокол по член 181 или не 2, а сега директно идва служител от администрацията, при оформянето на протокола Акт 14 се подписва.